Добре, хора, в това видео ще взимаме дрехи по буквите. Така, първо да променим това. Ето така. Добре, натискам буквата Д. Не. Добре, сега буквата П, която е моята. След това С. И последно за това може да е И. Шапка. Добре, да променим нещата. Като натискате други, каквито и да са букви, така ви се променят нещата. Ако не ви харесат, на мен не ми харесва този часовник. Готово. Добре, сега нещо какво да сложим, не знам. Не си отива да е с това, така че тук си отива, все едно се облича, все едно си вкъщи и се обличаш дрехи. Просто така се обличаш дрехи. Вкъщи се наглася за някъде, така че сега сме готови. Да видим какво ще ни се падне в тази подарък. Много хубави слушалки. Аз поне имам, ама не такива каквито и да са. Сега да променим това. Ето тук, добре, натискаме буквата К. Някаква тенска на закуска. Все едно в това място си на един диван и някаква масичка. Все едно си направил тия сандвичи на тази тениска и така и си закусваш. Тази тениска все едно ти е била за вкъщи. Добре, пробваме сега буквата пак Р. Ние пробвахме вече. Пак гащникви. Сега пробваме буквата О. Некви гадни джапанки. И натиснах пак буквата О и ни излезе ето това. Сега ще натиснем буквата М и ни се падна нещо много хубаво. Ама иначе само тениската е за вкъщи. Само тениската, иначе другите неща не са за това. Така че може би да променим тениската. Ето така. Добре, готови сме. Добре, да видим какъв е подаръка. Някаква торта. Аз не харесвам такава. Поне съм виждала в Тока Бока. Ако я играете, може да намерите, като си строите къщи или намирате храна. Така, това ще е много бързо. Готово. Добре, подаръкът. Пица. И ако ви хареса видеото, харесайте видеото и коментирайте и се абонирайте за канала ми за още такива дрехи да обличаме. Така, чао от мене.